Какво става, хора? Аз съм Сомаш VP. Това е следващия епизод в VP България и по-скоро, по-точно така да го кажа, по-точно първият епизод от новия World, нали, първият епизод, в който оцелявам. Така да ни пишете различни коментари отново долу под клипа. Направо ще ви кажа, че имам си отделен акаунт, в който играя PvP. Не съм със Сомаш PvP-то, в смисъл имам си акаунт само за PvP, който го използвам. Така. Да. И от него нито вземам от геймода неща, нито нищо, така че моля ви са, просто не пишете излишни коментари, прости долу. Нали предупреждавам, а не че нещо. Опа, сега значи бях в дупката, малко нафармих някакви малумни сетове. Виждате, даже в момента нямам абсолютно нищо, имам само китове, вземам от китовете работите. Няма абсолютно никакви сетове. Затова всичко фармя аз. В този холм живея с един приятел, Емката. Вие сигурно го знаете, който е бил на стримовете ми. Знай кой е Емката. Значи с Емо живеем и с Супер Слави. Той също от време на време влиза да цъка. Стримърче. Не, че нещо. Само, да, малко рекламка така да му направя. Няма начин да не го знаете, Славито. Супер Слави. Да, той също живее с нас. Той влиза си почти всеки ден, през ден, през два влиза да цъка. Тук виждал съм го доста редовно. И да, аз даже го докарах тук, между другото, не, че нещо. В смисъл, докарах го в сървъра да играе. Сега в този епизод, какво ще правим, смятам малко на PvP да отида. Взявам, ще видим дали има някой за PvP, ако не пък ще скачаме в дупката. Няма редстоун. Така. Сега ще напълним инвентара с малко хилтки. Само че не толкова много. Ще става последния ред да пикъпвам айтеми. И отиваме на спаун. Аз къв сет съм, между другото. Про 3, про 2, про 2, про 3. Това е кит прайм. Аз съм кит... имам ранг прайм тук. Да, то се вижда даже в чата. Сомаш PvPG. Значи с... Който види някой с име Сомаш PvPG. Чакайте малко да увеличим шънковете. Не си мислете, че е фейк. В смисъл, това съм си аз, просто ползвам този акаунт, нали, за да не е такова, да нали, да не ми правите проблеми, че уж съм взимал айтеми, някакви прости там, че съм читвал айтеми и още повече. Смисъл, аз най-вече не го направих заради това, че когато съм със Сомач VP-то, на PvP, понеже съм опнат и кът мина и ги чупя всякакви такива работи тук. И тревата чупя и всичко чупя. Кът мина, все едно ураган е минал. Те става. Така де. Я да видим там кои са. Кои са той. Everybody, Иванката 28. И на Васи. Everybody, кой има тост. Тост няма нищо. И Васи Иванката да видим кой има. Не, той се уроня да има ни... Да, нищо интересно. И на вас и 420. Лисин, да бе, ти всички някакви... Ей, те с обаче имат мъра... Не. Си... Токси. Не, тоз бе. Токси, че тук има. Шарп двойка. Добре, аз мисля да се мятам. Защото те скучиха и аз скачам. Да кажа там хай, пак аз ще пия пръсто време и ще се мятам. Айде надолу. Първия. Така, текшър пака също. Коста тук.
Ма те двамата бягат сега. Ех, хубава работа. Отвътре, отвътре, така. Късичко, късичко ще ги фащаме. Малко трябва да си оправя хелтките аз обаче. Реши, дойдат ли тези? Е. Тут е не интересно. Чакай, че ще пием една спитка и скачваме. Така ре. Също така забрах нещо много да кажа. Няма забранени с трен двойките. Само с трен 3 минути са позволени. Така че може и да не си правите труда да... Нали да си правите стренд двойки, защото те просто ще изчезват. Между другото разбелязах, че доста хора почнаха да слагат скинове на крафтинг тейбъли, на стоунчета и раути. Стана ми интересно, просто видях в YouTube, че... А чакай, чакай, то сега го бием. То чакай. Стой бе, стой бе, стой бе. Стой бе, ало. Не ми обръща внимание, пълен игнор. Теб да помня от миналия World. С теб съм тим. Аз направо ще пия и стрендка и спитка. Така ли, стрели ми трябват. Всичко друго прибирам в ПВ. ПВ не мога докато съм в комбат. Добре. Така. Вече пия всичко и скачам долу. Така, имам де. В смисъл такова. Още. Ефект. Но все пак ще пия за всеки случай. И ще се мятам някъде долу, ама не виждам за сега никой интересен. Опа! Аз ги хилнах сега, бе. Те са нок-нокчета. Вай! Добре. Нищо чудно. Да вземем работите. Те са мизерните айрънки. Все пак ще ги складирам там. М-ката ги полза. Хоум М-ката. Нищо чудно ще... Опа. Грешка. Така. Нищо чудно ще умра. В смисъл... Очаква го. Това между другото единия, сякаш беше нок-нок, нещо нещо, ама... Ех, забравих кои бяха там. Чак да ги кажа на Big Incredible да ги проверя, ама... Карай. Той единия сякаш изобщо не мърдаше, пак аз бях с... Не бях с гарен меч. Взимаме следващия сет. Така, прот 3, прот 2, прот 2, прот 3. Ай, шарп 4, фар 2 ще вземем. Сега запасяваме се за следващото скачане в дупката. 4 спитки, 2 стрендки. Всичко както му е реда. И малко голденки. Така, скачаме втори път. Ще видим дали някой ще скочи. Даже не съжалявам между другото, защото даже не съм про 3. Така че... No problems. Кой има тостици с хикс? Кой има? Охо. Добре. Я да видим, някой скочи ли тук сега, ако съм пред спаун. Само че... Като съм пред спаун, понеже има крейтове на спауна, малко намалям чънковете.
Ете, айде сега. Ага, да, ще скоча аз на теб там. Ей, сега сигурно. Сигурно ще вляза и там да бия. То с Алекс обаче лаги доста. Дали ще стане нещо, дали ще успеем. Ех, че то си му уфана. Свърши ми спитката, ех. Арве, сега не мога бягам. Няма, е, сега ще умра. Не! Арве! Те спитки не мога да скролвам, значи трябва с... вече с цифри ще играя, защото до сега ги скролвах. Така, поне като съм тръгнал да умирам... Кит, какви имам аз? Кит Prime, май не съм го взимал, не. А, да, ето е, Кит Prime си имам. Изи, само че меча ще сменим. Вземе следващия Sharp 4 Fire 2. Аха, тежковица. Малко така тежко ще умирам сега доста. Ама, ко ми пука. Ще си нафармя сетове, после като вляза там другите. То не, сега няма много хора, защото половината са на даскал. Така, 3. Все още, нали, казвам, нямам никакви хубави сетове, даже нямам цяла протръка, нямам наградните кони, не съм енчантвал. Нямам легове, между другото. Това трябва да го поправим. В смисъл, трябва да се търся голд, да си правя легове или да се търся легове, да продавам нещо. Защото имам про 3 части. Тук съм много, между другото, сега. Ай, ще фаним някой, ще отрепим сега, защото вече просто се изнервям. Ай, скочи. Ах, те двамата пак скачат. Ей, аз ще сляза с фука, ще ги изнеса, ама нямам фука. Значи, пак казвам, който иска името на Texture Pack-а. Айде бе. Добре. Те двамата ще скочат сега. Обаче няма да им се дам. Той не ми трябва. Той не ми трябва. Аха, ето го. Пащам от 100 блока. Добре, Анфито, с къв си ето мрая, не знам, ама имаше фаерка, така че... Ще дойдеш ли, ела? Ще влезем в лавата. Искам да дойдат. Кома цели, а? Толкова лошо. Чувам стрели, ама не знам дали ма целят мене или не. Много скучен епизод, много скучен, нищо интересно не става. По-яко е като има някой с мене. В смисъл,
Освен, че ми скача, ще скачаме по двама и няма да умираме толкова бързо. Момента е, че аз си говоря сам и... В смисъл... По-лесно ми е, като говоря с някой. Защото иначе, нали, казвам нещо и... Свършвам си изречението, какво друго да кажа, не знам. Така ре. Ще следващия път, ще извикам Емката да дойде с мене. Като снимам. Или някой друг там, ще видим. Ко ми трябва сега? Ме ми трябват... две спитки ми трябват и... Файерка. Ай, и такова стрендка ми трябва задължително. Към спаун. Мистър, какъв беше той? Сега беги инкредибъл. Да му наспам да ма. Да не ма игнорва, защото той в принцип игнорва хората. Нече нищо. Добре, ма сега им гад. Ще ма кихнем за... Се спама, ма нещо. Мистър, какъв беше той? Значи последно скачане правим в дупката и да не става прекалено дълъг клипа. И прекалено скучен, защото аз почти не говоря в този клип. Скачам в дупката, когато стане, стане. Ако оцеля, оцеля, това ще е за клипа, ако не оцеля, не оцеля. Ето го, ето го. И не, не, не. Тук няма да оцеля, то се знае. Ай, поне да умирам в лавата, ако ще умирам. Хвърлих хелтки, две хелтки хвърлих, защо? Оф, то пак в лавата... Чупено отдолу и хелтката не може да ма хилни, трябваше в стената. О, да, хора, това беше от клипа, беше много малумен клип, да, знам. Ама, все пак да има нещо там, в смисъл колкото ви да гледате, защото не съм качвал отдавна клип на Minecraft особено. Така че... Името, да не ме питате какъв е Texture Pack, името на Texture Pack ще го напиша на екрана точно сега. Ако клипа ви е харесал, може да дадете един палец нагоре, да се абонирате за мене. И да, колкото повече лайко съберем, съответно толкова по-бързо излезе следващия епизод. Това ще го взема на предвид, нали, смисъл аз качвам по-често на поредици, които имат повече лайко и повече гледания. Да, както казах, харесвайте клипа, абонирайте се за мене и чао-чао на всички.